Добро утро, приятели! Добро утро и здравейте отново на сутрешно кафе с мен Красимир Галбачев. Днес съм подготвил една тема, която исках така доста да... още преди доста време да споделя с вас, но исках да събера просто и повече материали, защото мисля, че е доста важно относно начина на мислене, а именно 10 разлики за това как мислят богатите и бедните, пак казвам, като начин на мислене. Защото в крайна сметка всичко тръгва от нашите мисли, те провокират нашите действия, нашите навици, оттам се провокира и нашия резултат, което е формула като цяло. Първият човек, с който е добре да се разбирате, сте самите вие. Много е важно там да няма противоречия. Здравейте и добро утро на всички, които гледате на живо този лайв. Ще се опитам максимално сбито и кратко да споделя с вас това, което съм подготвил. Надявам се, че ще ви бъде ценно и полезно. Всъщност вярвам, че ще ви бъде ценно и полезно. Напишете как ме чувате от 1 до 10, да знам в крайна сметка, че всичко е наред с връзката, защото знаете риска на живите предавания. Някой път техниката отказва, случват се такива неща, така че напишете ми от 1 до 10 как ме чувате и как ме виждате. Привет на всички, добро утро, зависи кой кога е станал естествено. Аз току-що си направих моето първо кафе. 10, супер, вярвам, че наистина всичко е наред с връзката и така ще бъде до края. Напишете всъщност и от кой град гледате, ще ми е много интересно да видя от кой град сте влезнали да гледате, хора от кои градове гледат този лайв. Може да напишете дали го гледате на живо, дали го гледате на запис. Знам, че една голяма част от хората гледат лайфа и на запис, така че ще ми е интересно наистина да видя колко от вас го гледат на живо, колко от вас го гледат на запис. Супер, 10, 10, 10, чудесно. Така че, скъпи приятели, нека да започнем да не губиме време. Нахвърлил съм си някои неща на лаптопа, за да не изпусна нещо, което искам да споделя с вас. Основната разлика на двата типа мислене е, че богатите хора мислят, че те самите са творци на живота си. Което в крайна сметка е така. Бедните хора обикновено мислят, че нищо не зависи от тях, че такава им е била съдбата, че така е било написано, че живота им просто някак си се случва, но има една огромна разлика. Богатите наистина мислят, че те са творци на техния живот и те карат нещата да случват, т.е. те случват нещата, не чакат нещата да им се случат. Те самите случват нещата с начин на мислене, с действие, естествено с резултат. Добро утро, добро утро, добро утро на всички на живо, супер, поздрави на всички от най-различни градове, които гледате. Поздрави на всички вас. Така че това е основната разлика, че хората, които имат богат начин на мислене, знаят и вярват, че всичко зависи от тях и че програмирането на техния живот и на тяхното бъдеще, в крайна сметка, си зависи от тях. Бедните хора вярват, че такава им е била съдбата или че така е било писано. Това ми е любимо, когато говоря с някой човек и той ми каже: ами, така ми е било написано. Ма къде е написано, бе, хора? Дайте да видим за мене какво пише. Дайте да видим къде е това написаното нещо. Та нали ние всеки ден с нашите действия и бездействия пишем нашия следващ месец, следваща година и нашето бъдеще. Като не правим нищо, мрънкаме и си бъркаме в носа, е какво да бъде бъдещето? Същото. Като правиме действия и се стремиме най-вече да работиме със себе си и да надграждаме себе си, ние самите, ми нормално е да се промени резултата, нормално е да привличаме други хора, нормално е да бъдем в друго обкръжение, нормално е да се сблъскваме с хора, които са тръгнали също по пътя, по който вървиме и ние. Така че това е първата и основна разлика. Относно целите, втората разлика относно целите, богатите имат за цел да станат по-богати като начин на мислене, защото мисля, че Робърт Кийосаки го беше казал: когато ти си богат в съзнанието си, в главата си, това несъмнено ще се отрази в банковата ти сметка рано или късно един ден. Няма начин да не се отрази, защото това е формула. Когато ние сме богати в съзнанието си, то рано или късно резултата в банковата ни сметка ще се промени. Ще се промени резултата в здравето ни. Нали, това е общо като начин на мислене. Не се фокусирайте само върху парите. Да, те са средство, много важно в днешно време. Но това ще се отрази по начин на мислене и на здравето ни, и на времето ни, и на приоритетите ни, и на ценностната ни система, и на всичко. Така че това е основната и мисъл на богатите, поне е доста от нещата, които прочетах, е, че те искат да станат по-богати по начин на мислене. Защото когато те са по-богати по начин на мислене и надграждат себе си, несъмнено
ще се промени и резултата им, защото има една съществена разлика. Богатите мислят коренно различно от средната класа. Милионерите мислят коренно по-различно от хората, които са финансово свободни. Милиардерите мислят коренно различно от милионерите. То е степен и начин, естествено, на мислене, на действия и на резултат. Бедните, основният фокус, който имат относно целите, е да не обеднеят още повече. Живеят в страх, сграбчени, хванати здраво за живота, който имат, и за навиците, и за всичко, което имат, и не смеят да го пуснат, за да придобият нещо ново. Едаре, ама ти като си сграбчен и като си стиснал здраво това, което имаш, и те е страх, огромен страх те е обзел да не го загубиш, ми как да придобиеш нещо ново? Когато ти ръцете са ти вързани вече и си стиснал здраво като удавник за сламка това, което имаш. Така че бедните, страхът е да не обеднеят още повече. Говоря пак като начин на мислене, не ме разбирайте погрешно, тук става въпрос за начина на мислене на хората, защото има хора, които имат пари, но имат беден начин на мислене. И рано или късно това се отразява и върху банковата им сметка. Аз познавам такива хора, за съжаление, кофти ми е, когато се случат такива трусове, нали, при тях, мои приятели, но в крайна сметка това е положението. Така че това е основната разлика относно целите. Относно позицията ни в живота, примерно, богатите имат за цел да печелят, да са в играта, да са, как да кажеш, да са в динамиката, да рискуват, някой път губят финансово, някой път рискуват като това да се ангажират с повече време, не знаейки насреща какво ще им доведе това като резултат. Но в крайна сметка ни от най-богатите хора в света са тези, които са фалирали най-много пъти и са имали най-много задължения и въобще са минали през най-големите си катарзиси. Онзи ден четох част от историята на Доналд Тръмп и не знам точно в цифрите да не ви излъжа, но когато почва да гради своята империя, в определен период от времето си е имал задължения, той фалира. Почва да гради империята си, но в един момент става нещо и фалира. И е бил буквално на нулата, даже е бил под нулата, защото имал задължения от сорта на 7 милиарда. Задължения. Тогава това е било повече от външния дълг на Бразилия. И за 7 години той си изплаща дълга и влиза сред първите 3 най-богати хора в щатите. Как го е направил според вас? Нали, не е седнал да се тръжка, имал задължения 7 милиарда. Не 7 хиляди или 70 хиляди. 7 милиарда. Но в крайна сметка го е направил. Така че богатите винаги се стремят да печелят. Винаги се стремят да дават най-доброто от себе си във всичко. В отношенията, във връзките, в любовта, в семейството, в бизнеса, в работата, в отношенията с хората, във всичко се стремят да дават най-доброто и да печелят повече приятели, повече единомишленици, да се обграждат с повече хора, които мислят като тях. Така че това е много, много важно. Относно жизнената позиция, богатите хора винаги разглеждат и търсят възможности. Бедните зацикнят на препятствията. Пак казвам, по начина на мислене. Идва препятствие и зацикляме. Хората, които са с по-богат начин на мислене, те се стремят по най-бързия начин да преминат през даденото препятствие. Те не се фокусират, сега падна тази трудност, леле, сега какво да направя в тази ситуация, как да премина, колко ми е тежко, мрън. Не, те започват и търсят. Мозъка е уникален и универсален инструмент. Когато има ситуация и ти се фокусираш върху решението, моментално ще ти намери решение на дадената ситуация. Може да ти отнеме ден, два, месец, но решение ще ти намери. Докато хората, които са с беден начин на мислене, тотално си затварят съзнанието и казват: не, край, ето дадената ситуация, препятствие, не мога, това не е за мене, трудно е, не е лесно. Но, приятели, в живота нищо не е лесно по принцип. Така че всичко си зависи като цяло от нас. Никой лесно нищо не ти дава. Срещал съм хора, които, работейки в мрежовия бизнес, които примерно са ми казвали: но това, ако беше толкова лесно, всеки щеше да печели много, много пари. Еми, точно защото не е лесно и затова повечето хора не ги печелят. Но да ви питам, лесно ли е да ходите 40 години на работа с огромната цел да вземете пенсия? На мен това ми е изключително трудно. И не знам как хората го правят дори. Но факт е, правят го, също не е лесно.
но хората го правят. Така че лесно и трудно са относителни понятия, но относно ситуациите и позицията, богатите хора винаги търсят решение на дадената ситуация. Те не се фокусират върху проблема. Има проблем, чудесно, но се фокусират върху решението на ситуацията и на проблема, а не колко е трудно, колко е кофти, анализират, изличат максимума за себе си следващия път, когато има подобна ситуация, да я преминат по най-добрия начин, така да се каже. Защото живота понякога ни дава поредица от уроци, ако ние не научим даден урок, който живота ни е дал, той ще ни го даде пак. Няма как. Имаше една приказка, че от часовете на живота не може да избягаме, не е като в училище. Така че, ако не научиме дадения урок, който ни идва под формата на ситуация, проблем, всякакъв такъв вид, рано или късно той пак ще ни доведе, ако не го усвоиме. Така че това е наистина доста, доста важно. По отношение на богатството, богатите се възхищават на по-богати от тях хора и се стремят да бъдат като тях. Имат хора, които да следват, имат идоли, имат хора, които копират, на които искат да приличат. По начин на мислене, на навици, на действия, на обличане, на държание, на говор, ако щете, на това как им преминава ежедневието. Хората се стремят да се сближават с такива хора и да имат, както се казва, идоли, кумири, да имат човек, който примерно е там, където ти искаш да бъдеш. Нормално е да го следваш този човек, нормално е да копираш всичко в него. Как се облича, как мисли, как действа, кога става, кога ляга, как му минава ежедневието, защо му минава така. Има причина той вече да е там. Нали? Така че това е изключително важно. Бедните хора по принцип те се възмущават на хората, които са по-богати от тях и по-успешни, завиждат, възмущават се, но това е най-често така, защото те са блокирали като начин на съзнание и начин на мислене и знаят, че те няма да бъдат там нито един ден. Затова се възмущават на такива хора и като мине някой си казват, със скъпа кола или там нещо, то веднага вкарваме в съзнанието си всякакви епитети, то престъпник бил, измамник бил, ма чакайте, познавате ли го този човек, знаете ли през какво е минал, защо да е престъпник или измамник? Защото така са казали по новините. А това е най-големия вирус в съзнанието. Най-хубавото нещо, което може да направите е да спрете да гледате новини. Гарантирам ви го. Аз от 10 години новини не гледам. Не ме интересува въобще абсолютно сега никакви негативни такива неща. Почват новините ми 95% простоти. За какво да ги гледам? Какво градивно ми казаха днес? Че имало някъде си катастрофа, че тайфун минал през щатите. Ми супер, на мен това лично какво ме засяга? Така че всичко е естествено въпрос на избор, но работете най-вече със себе си. Аз обичам да гледам градивни неща, градивни предавания, неща, които да ме карат аз да давам най-доброто от себе си и да мисля по различен начин. Поне така мисля на този етап. Естествено знам, че след време ще бъда коренно различен човек от това, което съм сега. Това е абсолютно нормално, защото, приятели, всичко в природата се развива и се променя. Абсолютно всичко. Растения, животни, всичко търпи промяна. Човека е единственото същество, което може да избира дали да се променя или да не се променя. Дали да мисли градивно или да мисли негативно. То е единствено от нас зависи в какъв коловоз като цяло ще влезем. Така че по отношение на богатството, богатите се възхищават на състоятелни, богати хора, които са по-напред от тях не само финансово. Не става въпрос само за финансово, а като цяло в живота. А бедните се възмущават на такива хора, защото знаят, че те никога няма да бъдат като тях. И се възмущават на хора, които имат повече. Било пари, било щастливо семейство, било успешен бизнес, било хубава професия или работа, било начин на живот като цяло. Те се възмущават на такива хора, защото знаят, че те няма да бъдат като тях. Дори имах случай с един роднина, прибирам се така вкъщи и събличам се и гледат там новини. Той, нали, гледа новини. Слушам как новините вървят супер негативни такива, всякакви, ама една след друга се прескачат. Катастрофа, 7 загинали, цунами минало, не знам къде, тайфуна, Катрина минала и увършала не знам си какъв щат в Америка. И човека гледа новини и си каза, че аз съм добре, бе, какво се оплаквам, какво мрънкам, я виж там какво става. И я утре пак да отида на работата, която не харесвам и мразя, да видя колегите, които не харесвам и не обичам, да гледам усмивката на шефа, която ме дразни. Що мрънкам? Я и най-лошото е, че човек си казва, има и по-зле от мене.
Прекрасно, но има ли човек, който живее по-добър живот от вашия? Ако има такъв, стремете се да бъдете като него, поне аз изхождам от тази позиция като начин на мислене, да се опиташ да бъдеш наистина като човека, който е там, в който ти искаш да се превърнеш. Защото ако следваш такъв човек и той е в твоето обкръжение, несъмнено един ден ти ще бъдеш като него. Няма начин да не бъдеш. Но това, както казах, естествено е процес. То не става от днеска за утре. Хубаво е, че ние можем да избираме дали да става или да не става. Добро утро! Добро утро на Диди! Супер! Нека тези от вас, които влезнаха по-късно, приятели, здравейте на всички! Напишете от кой град гледате, напишете дали гледате на живо, дали гледате на запис. Ще ми е много интересно да чуя хора от колко и различни градове, селца, България, чужбина. Знам също, че има хора, които гледат този лайв, било на запис или било на живо, така че ще очаквам вашата обратна връзка. Между другото, може да споделите и вие мнение по темата. Аз съм отворен да чуя всеки един от вас, защото всяко мнение е ценно за човека и всеки е прав за себе си. Тук не става въпрос някой да влизаме там вече да оспорваме някакви неща. Напротив, всеки си има мнение, то е важно за него. Затова ние сме различни хора, затова имаме и различни резултати. Това е абсолютно нормално. Така че ще се радвам да чуя и вашата обратна връзка по темата. Шестата разлика по отношение към проблемите. Богатите винаги се стремят да гледат над проблема. Да, идва проблем или ситуация. Вие какво си мислите? Че хората, които са примерно финансово свободни, щастливи, богати, финансово и по всякакъв начин, че те нямат проблеми и нямат дадени ситуации, които да се чудят как да решат. Не, имат, но те гледат отвъд проблема. Тоест, те гледат как по най-бързия и възможен начин да решат дадения проблем. Бедните хора обикновено има ситуация или проблем, но те по начина си на мислене най-често я преувеличават. И то много. Аз съм бил така преди години. Боже, аз такъв човек бях, не знам тези колко от вас ме познават преди 10 години, да речем примерно, но аз бях супер мрънкащ човек за всичко. При мен всеки ми беше виновен за това, че не ми се получават нещата. Шефа, колегата, комшията, правителството, Европейския съюз, всеки ми беше виновен на мене. Докато един ден, когато почнах да чета книги относно бизнеса, който развиваме, мрежовия, за начина на мислене, за личностното развитие, и в един момент си казах: добре бе, Гълбачев, мрънкаш за заплатата, като работиш за шефа си. Супер! Въпросът е: кой се подписа на трудовия ти договор на тази заплата? Отговорът е: аз. И си казах: ми добре, като си ти, ми зарадвай се. Ако не, смени работата, намери нещо друго. Но защо ти е виновен шефа, че ти е дал такава заплатата? Нали ти се подписа и си одобри тази заплата? Наслади се. Ако не ти харесва, промени нещо. Така че това всичко е наистина начин на мислене. Тогава взех вече много да работя с себе си, защото осъзнах, че в крайна сметка всичко си зависи от мен. И от това аз всеки ден да се стремя да бъда по-добър от този, който съм бил вчера. Тази година резултата ми да е по-добър от това, което е било миналата година, защото това наистина е процес. Относно парите, богатите се стремят да получат резултат от труда си. Те, вижте, богатите хора и особено предприемачите, те виждат някъде там в далечината каузата, нещото, което са се захванали. Те не чакат утре да получат пари за това, което сега са подхванали. Те знаят, че трябва време да го изградят, да го направят, и един ден в бъдеще някъде там, след година, 2, 3, 5 или 10, това ще им се възвърне многократно в банковата сметка. Предприемачите и богатите хора имат такъв начин на мислене. Те не мислят от днеска за днеска. Бедните хора мисли днес сега какво да направи, с днеска, за да вземе пари. Което е супер, лошо няма. Но в момента, в който спреш да работиш, защото един ден човек спира да работи поради една или друга причина, тогава става междузвездни войни. И затова има една приказка, че основите на добрата старост се градят на младини, и аз много вярвам в това, че ние самите сега да изградим нашите старини и нашето по-добро бъдеще. А не да чакаме на някой след време на разни закони, правителства, държави или така нататък да определят нашите старини и какво ние да получаваме или да не получаваме. Въпрос е ние сега да го изградиме. И един предприемач, хващайки да прави нещо, той не очаква утре да получи резултат. Най-големите хора, които са предприемачи в света, може да прочетете автобиографиите на Стив Джобс, на Илон Мъск, на Ричард Брансън,
на Айнщайн, ако щете, на хора, които са направили и постигнали супер много неща и са променили като цяло света, че техният резултат не е от днеска за днеска. Те почват, хващат някаква идея, някаква кауза, нещо, което искат да го развият, да го разработят и го виждат някъде там напред. Инвестират време, енергия, знания, усилия, пари, всичко. Но го правят за каузата и за това, което искат наистина да е техния фокус, тяхната мечта, това, което искат да, как да кажа, да дадат на света, да дадат на хората, защото един предприемач, той дава стойност. Неизменно той дава стойност. Много хора си мислят, че богатите хора са лоши хора. Нали? Това е най-вече насъднено от новините. Но да ви питам, кой ги е измислил телефоните? Кой е измислил колите? Богатите хора. За да може останалите хора в света да ги ползваме. Нали? Така е с всяко нещо. Така че пак казвам, това е начин на мислене. Има най-различни такива вируси на съзнанието. За съжаление, понеже имам покрай мене много приятели с деца, виждам много анимационни филмчета, които богатия е лош човек, видиш ли там. И това се насажда още от детска възраст в децата, в хората. Вижте, аз нямам предвид хора, които са забогатели по начестен начин. Окей, има такива, не, нали, не го оспорвам. Но тук говорим за хора, които наистина са направили метаморфози с живота си, обърнали са дявола на 8, както се казва, изорали са асфалта, но са направили, са постигнали това, за което са мечтали и го дават на хората да го ползват, дават стойност на хората. Един предприемач, развивайки бизнес, примерно, модел, идея, кауза, то отваря работни места, дава... Давам ви пример, един малък бизнес, примерно от сорта на баничарница. Отваря човек баничарница, предприемач, който иска примерно това да направи, той дава стойност на хората. Каква стойност дава? Ми сутринте да закусват, отивайки на работа. Тоест те получават стойност за това. С телефоните е по същия начин. Хората, когато измислят примерно някакъв вид телефон, таблет, лаптоп, компютър, те дават стойност. Ти си взимаш този лаптоп и компютър и получаваш стойност. Абсолютно нормално е. Същото е с колите, с автомобилите. Така че това наистина е начин на мислене. Естествено, това е много дълъг процес. Въпросът е, че всеки един от нас сега може да вземе решение да направи промяна за себе си. Да действа да промени себе си като цяло. Естествено, че това е процес, не става от днеска за утре, но от днес става ти да вземеш решение да направиш промяната. За да може утре резултата да бъде, нали, коренно различен. Добро утро, добро утро, супер, поздрави от поздрави на Сандански, на всички, които гледате. Виждам, че има хора от много градове в България, в чужбина дори. Така че, приятели, наистина напишете от кой град гледате. Дори тези, които влезнаха по-късно на този лайв, ще ми е много интересно да чуя хора от кои различни градове в крайна сметка гледат лайфа. Ще ми е изключително, изключително интересно да чуя. Така че, относно парите и начина на мислене, общо взето това. Осмата разлика е, когато трябва да се направи даден избор. Богатите, как да ви кажа, обмислят нещата от двете им страни. Плюсовете, минусите, виждат естествено, ако даденото нещо има повече изгода за тях, ще го направят. Ако не, няма да го направят. Тоест, те обмислят повече, когато имат даден избор за нещо, те обмислят и двата варианта. Гледат и двете страни на медала, както се казва. Кое ще донесе ползи за мен евентуално, ако избера даденото нещо, и обратно, кое може би ще няма да ми донесе ползи по някакъв начин, дали ще ми навреди било финансово и било като изразходване на време, нали? Но богатите хора по начин на мислене гледат монетата или медала от двете страни. Чудесно, поздрави на Русе, Германия, поздрави на Германия, прекрасно, супер. Бедните хора обикновено мислят едностранчиво, т.е. избират само едното. Най-често те гледат изгората им дали ще е сега. Те не гледат, примерно, ако направят дадения избор, дали могат да го развият като цяло в полза за себе си, естествено, нали говорим. Защото каквото и да правим, всичко изхожда от това ние да даваме, да се стремиме като цяло ни да живеем по-добре и да повишаваме качеството си на живот. И всеки ден ние сме пред даден избор. С какво да закусиме, как да ни мине деня, на по кой маршрут да отидем на работа, какво да си вземем за обяд, коя книга да прочетем, какво предаване да гледаме, с кои хора да се срещнем, какъв бизнес да започнем, какво да гледаме във Facebook.
ние имаме избор. И всеки ден. Ние имаме стотици хиляди избори на ден. И обикновено, когато имаме даден избор, човек мисли, примерно, ето, богат човек, да речеме, който се грижи като цяло за здравето си, нали? Гледа, примерно, дадената храна, какво ще му донесе на него като качества, като съставки, не само като вкус, като полезни вещества за тялото му, нали? Бедният човек обикновено не го интересува много. Отива, взима най-често фастфуд и така нататък, нали? Пак казвам, това е личен избор, не става въпрос правилно или неправилно, това е личен избор за всеки. Естествено, аз много пъти така съм взимал най-различни неща, особено като бързаш за работа и нямаш време, къде да закусваш и какво да правиш. Отиваш, взимаш нещо под ръка и това е, нали? Така че, когато има избор, даден избор за каквото и да било, богатите хора винаги гледат от двете страни на нещата. Кое ще им донесе ползи, кое ще им навреди. Бедните хора обикновено взимат най-често решение без да осмислят кой знае колко в детайли. Най-често то е нещо, което ги дърпа назад, но в крайна сметка, както така, са се опарили. И следващия път просто са затворени за подобен, за всякакви видове възможности и така нататък, докато другите хора наистина разглеждат от всички страни дадения избор, който трябва да направят. Относно риска, деветата разлика е относно риска. Богатите най-често, винаги даже, предприемат действия независимо от страховете си. Мислите ли, че богатите хора са нямали страхове за това да не изгубят, примерно, финанси, ако инвестират в нещо? Актив, бизнес, няма значение, в здравето си дори, във всякакви такива неща. Но те предприемат действия въпреки страховете си, те преодоляват страховете си. В началото трябва да ви кажа, че на мен на тези лайфове видеа ми беше супер некомфортно. Аз имах чувство, че ще излитам в космоса, както се казва. В момента ми е супер комфортно да ги правя, да ги водя, да ги правим било с партньори, било сам. Така че предприемането на действие е най-добрият доктор срещу страховете. Когато имаме даден страх, даже някъде го бях прочел в някоя книга, където се казваше, ако имаш страх за нещо, точно това трябва да направиш. Страх те е да говориш пред публика, излизаш и говориш пред публика. Страх те е да направиш лайв, излизаш и правиш лайв. Страх те е да заговориш непознат, отиваш и заговаряш непознат. Страх те е да направиш риск, какво? Отиваш и го правиш. Защото така преодоляваш страховете си и минаваш през тях. И ви го казвам от личен опит, защото естествено аз и в момента имам, нали, най-различни други страхове. Аз съм нормален човек, в крайна сметка. Но един от моите страхове преди беше, преди години, аз общувах точно с 5 човека. Аз не обичам да общувам с масово с много най-различни хора. Сега е коренно различно. Сега обичам да общувам с много хора, защото разбирам, че нито един от нас не е в центъра на света, но всеки един от нас е в центъра на собствения си свят. И всеки един от нас е като отделна планета и като отделен свят. И от всеки има какво да научиш да правиш и какво да не правиш. Преди ме беше страх, като влезна в асансьора, човека да не ме пита на кой етаж ще ходя. Се припотвах 3 пъти в асансьора. Сега няма никакъв проблем. Ходил съм в мола да заговарям хора непознати, развивайки тогава, опитвайки се да развивам в началото бизнес модела там и така нататък, нали, да комуникираш с хората. Така че това нещо, мисля, че го преодолях. В момента ми е окей да заговоря който и да било, било в магазина, когато си купувам, било дрехи, било в книжарницата, когато хора, било в друг хранителен магазин, примерно. Няма проблем да заговоря човека на касата или човека, който ви обслужва. В крайна сметка, както се казва, той няма да ви изяде. Той е нормален човек там. Така че, но това беше доста дълъг процес при мене, който в крайна сметка реших да предприема тези действия и да го направя. Иначе цял живот щеше да си мая страх. И щях да си живея в този си страх. Затова е важно ние да разширяваме и зоната си на комфорт. Защото когато правите нещо, което не ви е комфортно, един ден то ви влиза в зоната на комфорт и вие вече сте разширили вашата зона на комфорт, което е супер. Относно рисковете при хората, които имат беден начин на мислене, те позволяват страха да определя това какво да правят и какво да не правят. О, страх ме е да говоря с непознати. Не, не, по-добре да се общувам с тези 5 човека. О, страх ме е да направя лайв. Не, ми какво ще кажат хората ми, ако не се получи добре, ми ако не стане професионално, ами ако падне телефона от стойката, ами ако спре тока и интернета, ами ако еди си какво стане. И страхът е завладял нас самите.
така че наистина не позволявайте страховете да ви спират, защото в крайна сметка, ако ние искаме да се превърнем в човека, който да живее в къщата на мечтите си, ние трябва да се превърнем задължително в човека с навиците, знанията и уменията, който да придобие тази къща, този автомобил, този вид, примерно там професия и така нататък. Ние трябва да се превърнем в този човек. С сегашните навици, умения и качества, които имаме, ако можехме да имаме къщата на мечтите си, вече щяхме да я имаме. Ако я нямаме, а искаме да я имаме, трябва задължително да се превърнем в човека с нови знания, умения и навици и действия, който да придобие тази къща. В момента, в който си кажете нещо от сорта на, че вече знаете и така нататък, това спира моментално всякакви видове процеси на нашето развитие. Затова е много важно човек да се развива, да чете книги, да се среща сред хора, които го карат да върви напреде, които го дърпат напреде. Защото вижте, мисля, че Сенека го беше казал, за да бъдеш милионер е необходимо да обядваш с милионери, да пушиш пури и да имаш загар. За слънчев загар не знам дали е задължително да имаш, но да обядваш с милионери за мен е задължително, ще ви кажа защо. Не, че там ще ви дадат някаква оферта, поради която вие ще забогатеете веднага днес, тук и сега. Но ако вие често се срещате с такива хора, да не са милионери, нека са хора, които са финансово свободни, които разполагат с времето си, с финансите си, най-вече вие ще видите тези хора как мислят, как действат, как им минава ежедневието, какво правят, за да са такива хора. Т.е. това са процеси. И когато вие почнете да копирате такъв човек, относно как е стартирал, примерно, бизнес модела, примерно в мрежовия бизнес, тъй като там специално с екипа, който работим в България, има такива хора, които са изградили немалък доход, който им идва на месец, благодарение на това, че са променили навици, умения, имали са естествено количество действия, което е довело до резултати. Ако ние искаме да бъдем такъв човек, нормално е да следваме такъв човек и да гледаме какво той прави, а не да си казваме, ами то в моя град, ами то тук нищо не става, ами то тая държава, ами то при мене не се получават нещата. И като не се получават при теб нещата, значи проблема е в теб. Не е в държавата или в града, повярвайте ми. Има хора от селца в България, които няма да ви казвам какви допълнителни кавички доходи взимат. Хората на три работи такива заплати не взимат. А човека си живее на село с три къщи селце и две разкалени улици. Така че всичко е начин на мислене. Не вкарвайте в съзнанието си оправдание от сорта на това. Видиш ли, аз живея в малък град, де факто значи няма как да се развивам. И веднага стопираме всякакви видове процеси в мозъка си и в главата си, така че не позволяйте на страховете да ви водят по пътя напред. Вие бъдете господар на страховете си, както се казва. Така че това е относно рисковете. Относно обучението, богатите хора се учат във всеки момент от живота си. Както казах, особено срещите с хора, какво да правят, какво да не правят. Има една приказка, че някои хора се учат от своите лични грешки, които правят, но голяма част от хората, които се развиват, се учат от грешките на другите. Какво да правят и какво да не правят, кое при тях дава резултат, кое не дава резултат. Да, може да го пробват през себе си, нали, през своята призма, и като видят, че и при тях не дава резултат, хоп, сменяме веднага подхода. Нали. Така че богатите хора се учат всеки ден, четат книги, гледат предавания, които са градивни за тях самите, инвестират в себе си, защото ти си най-важният актив в твоя живот. Всичко тръгва от теб. И това наистина е изключително важно. Аз преди години това не го разбирах, както казах, аз страшно много мрънках за всичко, което се сетите, абсолютно всичко. Всеки друг ми беше виновен и ми беше крив, само аз не бях крив. Като не сми се получи нещо и се почват. Шефа, комшията, тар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 arar докато в един момент не разбрах, в крайна сметка, че аз с моите действия и бездействия съм виновен за моят резултат. Защото дори бездействието е вид действие. Така че не го забравяйте. Учете се винаги, всеки ден. Срещайте се с такива хора, потопете се в такава среда. Ако вие се потопите в среда на успешни хора, които се развиват, на успешен екип, няма как вие да не се превърнете в успешен човек. Няма как да стане това нещо, ако вие сте потопени в такава среда. Нали знаете, че киселите краставици по принцип не са кисели. Марината ги прави те да бъдат кисели. Средата, в която са потопени. Ако вие сте потопени в негативна среда, ми нормално да сте негативен човек.
Аз преди бях такъв, всички покрай мене бяха негативни, мрънкащи, оплакващи се. Е, аз какъв да бъда? Ми, нормално е да бъда като тях. Но както казва Джим Рон, ние сме средното на петте човека, с които прекарваме най-много време. Това е много важно. Това е цитат от Джим Рон. Че ние сме средното на петте човека, с които прекарваме най-много време. Или иначе казвам, нашите доходи са средните на петте човека, с които прекарваме най-много време. Ако вземе пет човека и им съберем доходите и ги разделиме, това е нашия доход. Или приблизително. Нашето здраве е средното на петте човека, с които прекарваме най-много време. Нашите мисли са средните на петте човека, с които прекарваме най-много време. Затова е много важно петте човека, с които прекарваш най-много време, какви са. Ако са негативни и мрънкащи се, съветвам те, смени средата. Давам ви пример. Може, примерно сте женен или омъжена за негативен човек. Окей, един от петте е вече избран и нищо не може да направите. Тоест, можете, но по-добре, ако ви харесва, по-добре да не правите. Един от петте е вече избран. Примерно, работите във фирма, където има 2-3 офиса покрай вас на колеги и да речеме двама колеги също са негативни покрай вас, които ги виждате всеки ден на работа. Трима от петте са вече избрани. Трима от петте човека са вече избрани. Много добре трябва да осмислите кои да бъдат другите двама човека. Като другите, като хората могат да са такива, които дори да не познавате. Може примерно да бъдат от сорта на Бил Гейтс, Ричард Брансън, Илон Мъск. Да, не ги познавате лично, но четете книги за тях. Четете книги от тях. Статии, видеа, лайфове, уркшопове, не знам си какво, гледате всичко, което те правят. И тези хора влизат във вашето обкръжение и те стават част от петте човека, с които прекарвате най-много време. Това е изключително важно. Аз за мен преди години, като си направих равносметка, кои са петте човека, с които прекарам най-много време, просто паднах. Ми те са от мрънкащ по-мрънкащ, аз какъв да бъда? Те са от негативен по-негативен. Е, аз какъв да бъда? Ми естествено, че като тях. Така че много е важно петте човека, с които прекарвате най-много време, какви са. Ако са негативни и мрънкащи се, хора, сменете средата. Аз смених средата, имам в момента, колкото и гадно звучи, но не ми дреме, имам в момента, имам лично роднини, които слава Богу, че ги чувам два пъти в годината, на рожден ден и на Коледа. Това са два пъти в годината, два дни, в които ги чувам за по 5 минути и слава Богу, защото аз много внимателно определям с кои хора да прекарвам времето си. И ще ви кажа защо. Обаждам му се, примерно на мой роднина мрънкащ, ако няма работа, ще ми мрънка как няма работа и как в България нищо не става. Ако има работа, ще ми мрънка колко му била малка заплатата. Абе, човек, един ден му викам, ти осъзнаеш ли, че ти се подписа на трудовият ти договор, ми зарадвай се на тази заплата, като ти е малка, що мрънкаш. Ти си сложи там подписа си, т.е. на теб ти е харесала тази заплата. Наслади се, като не ти харесва и промени нещо. О, ма то е трудно. Еми, окей, трудно и какво? Да не го правиш ли? И стой тогава и си мрънка и влеси в сивия коловоз на ежедневието и чакай нещо да ти се случи. Защото много хора чакат нещо да им се случи, а други случват нещата. Така че бъдете от вторите, стремете се поне да бъдете като вторите. Относно обучението, бедните естествено мислят, че знаят всичко. Аз това го знам, ти не ми ги говори на мен. Добре да знаеш къде е резултата. Или аз съм, защото вижте, всеки един човек е прав за себе си. И това е абсолютен факт. Затова аз никога не се опитвам да оборвам някой или да му насаждам някакви мнения. Напротив, аз мога да провокирам по някакъв начин човека да види другата страна на монетата, но не мога да го накарам да мисли като мене, примерно, или аз да мисля като него. И обикновено бедните хора по начин на мислене, говоря пак, те си мислят, че знаят всичко. Много ми е любимо, значи просто супер любимо ми е, когато бях срещнал с един познат, той ми казва: хората в България са такива, негативни, мрънкащи, не знам си какво. Викам, чакай сега, дай сега, окей, разбирам те, че хората в България са такива, но нека да обсъдиме, малко да разшириме като цяло темата. Аз веднага му казах, че се съгласих с него, не тръгвам да го оборвам, просто му показвам моята гледна точка. И му казвам, супер, окей, така да бъде. Но, нека да помислиме логично. Колко хора в България, от тези, които той твърди, всички хора в България са такива и ги славяме под общ знаменател. Чудесно. Но, колко хора в България, го питам, ти познаваш лично? Не от новините, не от медиите, не от Фейсбук, не от това кой какво е казал,
лично колко човека очи в очи, face to face, ти познаваш от хората в България. Е, той прямо каза ми там някаква цифра, не помня какво ми каза. И викам, чудесно, супер. Сега, кажи ми от тези хора, които познаваш. Тези хора, които познаваш. Сколко комуникираш всеки ден? Всеки ден се чувате, всеки ден се виждате или поне през ден. Супер често обменяте информация, обратна връзка. Сколко човека най-често в ежедневието си от тези общуващи? И той ми каза 5 човека. Точно 5 човека. Жена му, шефа му и колегата му, и двамата му колеги всъщност, и кумшията му, с който всяка вечер си пиели ракията. Чудесно. И тези 5 човека се оказа, че са супер негативни и мрънкащи хора. Викам, разбираш ли сега, че на база 5 човека ти си правиш извод за 6 милиона и половина българи? Не е окей, според мене. Защото аз познавам други 5 човека, които са коренно различни от твоите 5 човека. Хайде, кажи ми сега кой е прав и кой не е. Така че не поставяйте всичко по този знаменател. Много хора го казват несъзнателно, в смисъл казват го по инерция. Хората в България са такива, държавата е такава, она е такова. Откъде? От новините. Давай, приятели, ма новините са гледна точка. Те не са съвършената истина за живота. Те са гледна точка и затова ви казах, че най-доброто, което може да направите за себе си, е да спрете да гледате новини. Това направих преди 10 години и повярвайте ми, не съжалявам нито за минута. Оттам живота ми тотално тръгна да се променя, защото аз спрях да облъчвам себе си с негативна и деградивна информация. Така че пожелавам ви да изживеете мечтите си, да постигнете целите си, да се превърнете в човека, който да бъде за пример на хората около него, да разказвате един ден вашата история, която да впечатлява и да мотивира много хора те да тръгнат по пътя на успеха, на промяната, защото колкото повече успешни хора има, толкова по-добре и мисля, че ще живеят всички като цяло, защото когато човек е успешен и е експерт и е професионалист в това, което прави, без никакво значение, дали се занимава с собствен бизнес, дали е готвач, дали е сервитьор, дали е рецепционист, дали е полицай, дали е строител, дали се занимава с мрежов бизнес. Когато ти си професионалист в това, което правиш и даваш стойност, даваш ценност на хората, това се оценя винаги и това ще те доведе до много, много високи резултати в сферата, в която си избрал да се развиваш. За финал ще ви издам една малка тайна. Подготвям една малка безплатна онлайн книжка. Тя е безплатна онлайн книжка, електронна. 10 разлики в мисленето на бедните и богатите по начина на мислене. Тези от вас, които първи напишат искам като коментари отдолу, ще я получат в момента, в който бъде готова. Надявам се до края на месеца. Тя е малка книжка, безплатна е. Така че тези от вас наистина, които напишат коментар, че я искат, ще я получат първи. В момента работя по нея, мисля, че доста добре се получава и съм сигурен и вярвам, че в крайна сметка на един човек може да бъде полезна, но съм сигурен, че този човек тотално ще измени себе си и ще промени начина си на мислене, начина си на действие, резултата си и начина си на живот. Стремете се наистина, аз не случайно винаги казвам, че аз съм избрал за себе си всеки месец. Има хора, дето ми казват, ти си луд, как мога да даш толкова пари? Но аз съм избрал за себе си всеки месец да си купувам между 1 и 3 книги на месец, които са най-вече за начин на мислене, за успех, за бизнес, за такива книги, които ме карат аз самия да си ритам задника, образно казано. Всеки месец си взимам между 1 до 3 книги в зависимост от големината на книгата, защото като си взех автобиографията на Стив Джобс, тя е супер голяма книга, аз не искам да я претупвам. И си я чета, нали, за да мога да я осмисля, да я разбера, записвам си някои важни неща, които са ми направили впечатление на отделна тетрадка, примерно. Ако е по-малка книжка, си взимам 3, защото примерно ще ги прочета по-бързо. Но инвестирайте в себе си, във всяка библиотека, в която отидете, всяка книжарница има един рафт за личностно развитие, за успех, там някакво такова наименование. Има книжки на смешна цена, от сорта от 5 до 15, максимум 20 лева, даже 20 лева са едни от най-скъпите книги в този вид, нали, бранш там за успеха. Общо взето автобиографите някой път са по-скъпи, около 20 лева.
Иначе книжки 5, 7 лева, 10 лева. Супер, супер ефтини, които обаче ви дават уникална стойност. Защото книжката като книжка, тя не струва нищо. Като хартия има стил, то това струва. Но знанията вътре в нея, които е изложил автора, знанията са безценни. Поне аз така смятам. Всеки може да каже, разбира се, за себе си. Аз уважавам всяко мнение, приятели, абсолютно сте прави, както и каквото да мислите. Повярвайте ми, прави сте за вас самите, така че с никой никога не споря за нищо. Благодаря ви за този лайв, благодаря ви за коментарите. Тези от вас, които написаха искам, първи ще получат безплатната електронна книжка 10 разлики в начина на мислене на бедните и богатите и как да програмираме себе си да мислим като богати хора. Ще бъде готова може би до края на септември, надявам се, но тези от вас ще получат първи, така че ще се свържа с вас, за да ви изпратя. Тя е в електронен вариант. Мисля, че в крайна сметка, както казах, дори на един от вас да бъде ценна и полезна, супер много ще съм щастлив един ден да каже: ей, благодарение на това аз реших еди си какво, или видях еди си там нещо си и реших това или да направя. Така че благодаря ви още веднъж, може да споделите това видео, може да го шернете, нека повече хора го видят, нека съберем повече коментари, мнения по темата, може да изкажете вашето мнение по темата, вашата гледна точка, свободни сте да го направите, ще съм супер благодарен и радостен да видя повече мнения по темата. Така че благодаря ви още веднъж, желая ви един прекрасен уикенд, изпълнен с много добро настроение, много усмивки, много ползотворен да бъде за вас самите и наистина да постигнете целите си за месеца, за годината, за това, което искате, да се превърнете в такъв човек, за да може наистина един ден, излизайки някъде, било на сцена, било на лайв, било въобще някъде, вие да разкажете вашата успешна история, която съм сигурен, че ще мотивира наистина много хора по пътя. Мен винаги са ми мотивирали личните истории на хора, кой през какво е преминал и кой какво е направил, защото това са реални истории на хора. Така че благодаря ви още веднъж, благодаря ви за обратната връзка, хубав ден и до скоро. Чао!